Така, добре дошли потребители на VBOX и YouTube, аз съм Максим2 или с новото ми име, даже не знам как се произнася. Ето го. HXXX Pro Game Merks или там както и да е. И така, ще поканиш на Minecraft, предупреждавам, може да лаги, може да се включи клипа, може всичко да стане. Така, да ви показвам. Почвам да ви показвам. А, добре. Ще бъда на гейм от 0. Не, също ще се включа на гейм от 1. А! Тъпа слус! Ще ижма уби! Какво се занимавам и аз? Така ще направя. Бриве! Да пак. Бре ти бе. Да паци. Ето го моето PSP. Като беше му. Бързо правене. Трябваше да снимам как го правя. Още не знаех как, с коя програма. Още решах. И така, ето го моя биг лаптоп. Даже толкова забих, че ще може на F5-та. Така, ето. Ето го моя лаптоп. Само ми е чудно, защо не направих отстрани тия букси. Не се сетих да го направим, както и да е. Така. А, тук останало ето. Така. А, прасе. Ще го убия. Ох, гадна муха. Пушнала на каца. Така, както виждате, това е моят биг лаптоп. Ако ви харесва, пишете в коментарите. Малко вероятно да ви хареса. А, ето е камерата. Ето, сега ще се снимам. Момент. Опа. Чакайте момент. Ето така. Така, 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 така. Опа, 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 опа. И това беше всичко от мен. И до скоро. Лайквайте, харесвайте. Абе, всичко правите. Вие си знаете. И до скоро.